Здравейте от магазин Герака. Представяме поредния артикул от продуктата ни Гама. Това е душ батерия с чучур. Моделът определено е доста интересен и заслужава внимание. Най-малкото заради конструкцията, която е доста различна от това, което сме свикнали да виждаме. Ръкохватката и чучура са разположени в двата края на батерията, а превключвателят е по средата и е с страхотен правоволен дизайн, както и останата част от батерията, която е с плоски равни форми. Самият чучур пък е каскаден и отворен, така че струята, която се стича от него е свободно течаща, а не аерирана, както при обикновените модели. Тялото е изключително масивно, изработено от плътен месинг, включително ръкохватката е метална и е специална матирана, така че по нея да не остават пръстови отпечатъци и пръска от вода. Сместелната глава е керамична от висок клас, което прави смесля доста изражлив във времето. В комплекта са добавени розетките и ексцентриците, така че артикулът да бъде готов за монтаж и ползване.